Pozdrav, pozdrav, samo pozdrav. A vi trebalo da je dobro. To treba da je dobro. Ние ще имаме конни, може да се возиме така, ali е хубаво, че всяка година може да стане хубаво. Благодарим на изследването. Днес е Василица, празник, искаме да ги прошетаме конето, така за да направим малко да изгледа убаво низберово и да остане традиция така всяка година. И има свет в Беро, ще чува коне, все убави коне, добри коне се чува, он мерак и така. Да, за трупци имаме за Джурджов ден, правиме надпревар и така искаме да се дружиме, да правиме убаво. Кај нас в наша фамилија чуваме сите коњи, оддавна чуваме коњи, јас веќе 25 години кога чувам коњи. И имам повеќе коњи во шталата, околу 5 коња чувам. Това ден и православен и ромски празник. Най-вече го слагаш по-напред и те ромите, Василица. Викаме да остане като втора година, знаем на вам, да стане традиция. А што ќе правите ни? Метро, като ден, да се обележи дено, ще ги прошетаме по центъро, да видят народо и така, да обележим дено. Ще има некъде около 15, го най-даш ще има. Повече, ама само там до 15 сигурно. Има някой, да, поради грип, не може да излега. Това, бележат и такива. Днеска се справяме за празника Веселица, да се тия коњи ще имаме, да ги прошетаме низ градо, да обележиме малко около градо, тия ще имаме коње за празнико и що да ви кажа друго. Дефиле го правиме, това като дефиле се вика това нещо, така на коњерето. Поздрав до коњерето сите, ще има коње. И така, що да ви кажа друго? Дълго ли време се разправяте вие с кони? С кони се разправяме дълго време. Едно 15 години се разправяме с кони и си ги чуваме. Тежко ли е да се чува кони? Не е тежко. Не. На време трябва само да му се сбере сено, да има супчичка, вода да му се дава и това. Това животно е много паметно. Шампион, бе! Че е шампион. Да година, че е шампион. Нема да има кога го настеги. Колко е старо? 5 месеца. 5 месеца е, Да. Колко време се разправяте с чувание на кони, на такви работи? От така станах на здрави нозе от тогава. От малече, от 9 години. Тежко ли е да се чува кони, според вас? Кой иска стоката? Кой иска стоката не е тежко. Не е тежко. Нема да гледа дали има дома, дали не може да гледа за конете. Добро.
защото това не е... да правиш беле, да се тепаш, да правиш това, що? Това е супер, аз баш ми е такова, не само они. И ние, каури, не знам какви, това трябва да се малко, то да се движи, с народ да е. Ами, така не. А не се затворили сме дома, корони, не знам що, не знам къде. Това е бобина. Защо да не дати бамбурците, например, да се пролетаят това други ден? Като се шетаеше по... Това е бобината. А не само да се затвориме дома и да болни смета, това е това. Да. Така е, тетко. Трябва ли според вас това да продължи? Трябва да продължи. Трети свет не бе улови, ние бе по-паметни от сега, нищо сме. От сега, ние що сме. Они събираш посетенци, претенци, по не знам шо, лепенци, не знам шо. Сега сме се затворили дома. Човек при човек не приводено да бегаме. Оно и бори се прави проблеми, ама кларо е да се така... Я така да се движи човек. Това е баш убаво. Добро е, петка е. Само така. Да сме здрави и живи. Много години. Така да биде.